четирите посоки, отгоре кръгъл отвор и вътре вика, може ли да погледна, може. Аз поглеждам през едни, вика, има пак един трон. И всичко вътре вика едни знаци, такива ритуални разни работи, всичко с диамант. И аз гледам вътре и викам, оттати. И те казват, Боже да ми обяснява. Вика, слушай, трябва да изкараш, идвале преди 100 години някакъв българин и изкарва следното нещо. Влизаш вътре, седиш 30 минути, гатона, излизаш навън. Почивка 1 час. След това втори път влизаш пак за 30 минути, пак излизаш, пак почивка и пак влизаш. 3 пъти. Само това. И всеки път, като излезеш или накрая, ни разказваш какво си видял, защото от тук душата отлита по разни други измерения, на други планети, космоси и така нататък. Не знаят. И ходи по звездите. Душата ходи по звездите. Това е цялото. И аз поглеждам и казвам, що да не изкарам вътре? Добре, се набутам вътре на късмет. Няма нищо, кой знае какво си лъжение, разни вътре диаманти, вика, някакъв стол от камък. Да разказвам ли? Да. И вие не сте чули тази история. Тя е много дълга от самото начало. И сега... Да. И той вика, това само ще ви го кажа и каже. И той вика, обаче какво ме накараха? Накараха ме, вика, 1 седмица, за да влеза вътре, както се влиза във всички свети обители, трябва да си абсолютно чист. Как се влиза? С пост и молитва. Значи, за да влезеш в храм, един художник иконописец, за да нарисува една икона, трябва да е постил 42 дни. А за да напише азбуката, 72 дни е постил свети Константин Кирил Философ. Това го знаете по-добре от мен. 72 дена. Няма това. Ама пост само на вода. Вие мислите, че е ял? Не. Поста се казва не като православната църква, дето казва да постиш да не ядеш месо. Няма такива работи. Зала хляб няма, само на вода. Затова има воден пост и сух пост, който и ние го правим. Така. И 1 седмица от утре, след като мине седмица, 7 дни. 7 дни вика, 6 дни ме хранят с едни плодове кръгли като ява. 1 плод на ден и вода. И вика, пълно мълчание. 1 дума 7 дни. Храната, последния ден нищо не ми дадоха, нито да ям, нито да пия. Следващия ден вика сутринта влязох. И взеха ми нощчето, защото бяха ми вземали нож. Имах един по-голям и едно малко нощче, свилица. Бяха ми ги вземали. И казват, няма да употребяваш никакъв остър предмет. Остър предмет забравиш и няма да сочиш с пръста на никъде е така. Слушайте ли? Защо 15 години не ям сгидите? Така. Ама не от това. Аз и преди това. Само служите. И пицата служите. И той вика, гледам да го изпълня. Звук да не излиза от мен. Няма това онова. Значи, минава 7-те. Но спя ден сутринта, вожда, племето се събира, жреци, шамани, щакат, викат това, те живеят от диамантите. Нищо друго не работят. Песни, танци на налой. И сега вика, събираме се там, аз ще влизам. През дупката проверям, че те гледат, вече е лигал, чисти съм, плавно, всичко е това, аз съм изпълнен. Бог вътре, сядам, така. И викам, 10 минути имам много време. Точно вика след 1 минута, така бързо, виждаме синкаво златисто кълбо, което излиза от мене. Хем съм аз, хем не съм аз. Жжт! Изкочи ми душата, по едно време се гледам надземното кълбо и земното кълбо се върти. Синьо, едно небе, едно хубаво, долу се виждат реките, планините, някакъв през една равнина, вика един влак, пердаш и влака стрелали беше, кой го знае, вика, не знам. Обаче така ясно се вижда, като космонавт. И се върти. И аз викам, си помислих, че аз съм года от тия книжки, ама съм далече от окултно, от духовно, той пилот, летец. Театър. И на моята възраст е сега. Това беше на 45 години. И аз викам, сега с мисъл съм чул, че може да си команда. Викам, няма да мина над Америка на статуята на свободата. Хоп! Моментално гледам. Викам, аз съм надълдал. И я да видя сега над най-високия век. Хоп! Евелес. Отгоре. От птичи по. И вик. И по едно време, хоп! Душата се връща и излизам от състоянието. Леко си излизам, гледам се план. 30 минути. И Боже да ми прави отвън. Излизай. Значи точно, духа знае. Излизам навънка и
Вика след час и половина, след това, когато искаш, пак влезеш. Но това за един ден. Значи от изгрев слънце до залез слънце трябва да влезеш 3 пъти. В Видалейка. И втория път, вика, аз вече влизам, викам, не е толкова страшно. Се отдели душата от тялото. Тя наистина се отделя като една сфера. Това е душата. С три, това е тази метасфера, има три, тя е метамолекула на Вселената с три метали. Което излиза с този свят, който се отделя от този свят. И вика, чакам вече, обаче вика, този път не беше пеш. Вика, поне няколко минути минаха, изкачам. Пак съм около Земята, обаче сега си помислих. А може ли да мина някъде из галактиката да се премотнам? И някъде. И вика, пътувам през галактиката, ама силно със светлина, скорото по едно време вика, може ли по-бавно? Може по-бавно. Звезди, слънца, планети, методи фърчат тази около мене. Мене нищо не ме докосва. По едно време гледам, нещо блести на хоризонта. Слънце, звезда. И викаме, може ли наблизо да отида до там? Веднага наблизо. Каква беше изненадата ми, когато някой ми казва, това е изкуствено слънце. Значи, вика, една сфера, тя е огромна, колко луната сигурно, или по-голяма, и тя направена от един блестящ метал. На блестящия метал, вика, има отвори, на всеки отвор отгоре има, както на комините слагат покрив, за да не вали дъжд над комините. Не. Има отстрани празно пространство, такова на подпиралки. Личи си, че е нещо, което е направено материално от разум, от човек. И вика. И оттам излиза се, вика, една синкава светлина. И оня, който ми е водач, пазят ме около мен, аз усещам, че има някакво присъствие, иначе къде ще ме пусна така сам изцелен? И чувам, то като мисъл тече. И вика, сега в момента температурата, вика, от този отвор, който го виждаш, 1,5 милиона градуса и може да стигне до 14 милиона градуса. И това слънце, вика, тук е за регионално слънце, вика, само за квартал. На Вселена. И аз вика, докато се мота ми по едно време, стана време да се прибирам. Вече ми казва, и аз не съм жът на стол. Излизам. Разказвам. Цялото племе слуша, може да превежда. На три езика поне. Ако имало журналисти, обаче. И последния път влиза. Този път вече беше върха на изглед. И този път, вика, си мисля, викам, една голема мисъл, Господа съм чул за него. Ама, знам, че има Господ и дявол. Нищо, викам, той няма религиозно възпитание, не знаеш, аз баба ми, майка ми, Библията съм я минал, колко съм целувал ръка на Дело Пъп и колко свещи съм палил, надали има някакво от нас. И колко пъти съм ходил на изпит. И сега. И той вика, Господи. Вика, само ми мина като мисъл. Значи, вика, така ме пренесоха горе, а то отива в божествената светлина точно там. Огромната светлина, която е ослепително бяла и лъчиста, и от двете страни тече някаква светлинна река, която излиза от голямата сфера. Вика, която. Всичко е светлина. И реката тече. И аз там срещу светлината и чувам глас. Той е добре дошъл, синко. Браво, че избра да дойдеш да ме видиш. И вика, виж какво, определихте за това. Защото знам, че си смело момче. Имаше някакво желание. И аз, нали, той дигва такъв авантюрист, викам. И викам, Господи, какъв желание, аз обикалям света, нали, това. Ти не си ме оставил. Нали, всекъде ме посещат, обличат ме, хранат ме. Но вика, аз не съм закъсал никъде за нищо. Просто всичко си е наред. И викам, това гледам. Тая река от какво е нещо много прозрачно, като кристал, светлина на такова, вземе си изкъпа в нея. Той вика, синко, прекрасно желание. Ти си вторият човек от хиляди и милиони години на човечеството, който има смелостта да поиска да се потопи в тази река. Влизай. За няколко секунди. И аз бух. А то вика, не е течност, не е нещо, което е иматериално. Но аз вика, влязох вътре. Смело,
След няколко секунди излизам. Тогава вика, ревматизъм, главоболие, не знам колко работи има, ухапване от такива, от джунглата разни насекоми, работи, той всичко изчезва. Но, и той вика, синко, искам само едно нещо от тебе. Това, което видя сега в това съоръжение космическо, което влизаш, което съм го дал на човечеството и на определени места, където седнеш и където станеш, ти ще обикаляш още 20-30 години целия свят. Ще бъдеш на всички континенти и всички точки на света. Искам само това да го разказваш. Къде седнеш и къде станеш? Където отидеш на гост, в къщи, в заведения, кръчми. Само това искам от тебе, нищо друго. Разказваш историята, точно. Как си... Ама аз не я започнах от начало, защото тя е час и половина. И защото има много интересни работи нататък. Той как пътува там при един рибан е дълго време, защото няма пари и така нататък. Но поне да ви докажа до края историята. Половината да слуша. И вика, това е твоята задача. Приемаш ли? Аз викам, да, Господи, как да не я приемам? Заминавай. Прибирам се, аз излизам. Казвам това и всичко е наред. И на другия ден викам, аз искам да се прибирам. Да. Избирай си колкото искаш. Имаш право на 3 диаманта, ако ще да ги влачиш такива камъни. 3 диаманта. За подарък една жена си избери от племето, да водише с тебе. Една индиака, вика. Алал да пие. Къде ли ми се лачи индиака? Обаче ми дава. Може да ми дава индиака. Избирам се от племето, тия не жени. И аз викам, добре, трите диаманта. Сега ще ви кажа, случая беше с първия, дето Алибала го е подслонил. Той бил идва, работи на един кораб и той го кара до пристанището. Той на пристанището влиза главен, няма една стотинка. И един рибар се смилява там, заговарят си, вика, бе, вземате на това. Абе, я да ми помагаш, аз съм стал, вече ще увиме риба. Той вика, аз да, отива с него. И така, както и да е. И оттам разбира в моряшката кътва, че горе има едно племе, они имат мина, диамантен и така нататък и тогава тръгва да отиде до тях. И аз вика, обаче съм станал като съм бил при Господа и безумно ми минава сега да завлека Дедо Хосе. Къде ти вика ще го завлича? Аз вика, чувствам, викам, ще си запазя поне 2, нали, но на Дедо Хосе ще там спортите им. И ако не, викам, един ще го делим. Ще го режем. И аз вика тръгвам, ония ме водят до края, даже ме заведоха съвсем близо до село. Тия яките момци, викат от тук, отиваш, влизам селото, отивам му кръчмата. И от едно така седат в един край, аз веднага при кръчма. Гледам, няма го Дедо Хосе, иначе той такъв бил кръчмарски инвентар. Се си седил кръчма. И аз отивам при, да видите как действа Бог. Отивам при кръчмана и викам, бе, слушай, аз тук при 1-2 седмици, не знам 3 или колко време е минало, ама имаше един Дедо Хосе, дето ме заведе там. Он ме гледа така кръчмана. Викам, а ти Дедо Хосе познаваш ли го, бе? Как не го познавам, но и той ме води. Дедо Хосе, вика, почина преди 15 години, там седи сина му. Ма как бе, Дедо Хосе беше на 90 години, а това е сина му, той е на 40-50 години имаш. Там е сина му, бе. Вика, я бе, там. Вика му името. Он иде. Баща ти преди колко години почина? И он вика, преди 17 години. Дядо Хосе се материализира и да зарежда. Така работи Господи. Тая материализация напоследък е толкова мощна и толкова всеобемаща, че много от вас може би се е забелязали, но лично аз се забелязвам всеки ден. Господ се материализира нещо. Пред нас. Бъдете внимателни, ще разберете. И аз викам, слушай, на баща ти едно време му дължах нещо. Аз включих на вълна. Вече знаеш, що ме хотил догоре, викам, това вече толкова високо посветен станал, че всичко му е ясно. И това се вика символюция. Господ ти дава такъв дух за нула време. И аз викам, виж, дължак, този диамант, идвам отгоре. Той викам, бях и това племе в плен. И он разбира, че платили са ми нещо, не? Викам, ти глас, Джоро, довиждане, да. И си тъгвам. И викам. Слизам вече надолу, обаче няма как.
един капитан на кораб, тя леката голема, такава, и вика, имаш какво да платиш. Аз се чупа, целява. И валя, не обработва диамант, ама е диамант, моля го цени. Да, това диамант ще те храня, това онова с мен ще лежи. Пътуваме надолу по леката на 10 седмици. Слизам, викаме един диамант, пак съм на далавера. Слизам долу, отивам в моряшката кръчма и гледам го дядката седи там, пие си ичкията там, какво беше в това, текила. И аз викам, какво става? И он вика, виж какво, ти като земина, нали, тръгна преди един месец те няма тук и повече. И вика, една буря ми стуши лодката, вариците, мрежите, всичко вода така. Сега, само си ми остана тая хижата там дърваната, дето се завирам да спяка. Аз съм представя по главата и викам сега, слушай, нова лодка, това, онова? Да. 100 диамант, лодка, мрежи, всичко на дядката вика и пак се останах без нищо. Качих се на един кораб, викам на капитана, дай работа нещо, пиши ме в екипажа тук. А имах, вика, и едно менте от син моряшки паспорт. Кой знае каква от някаква южноамериканска държава, вика, си го купих, ама да го имам. Моряшки паспорт, че демек може да има право да работи по моряшките паспорти. Половината страни в света не ги признават. И така. И вика, тръгнах по света, къде седна, къде стана, къде ми вярват, къде не, бият ме често по кръчмите, някои ми повярват, черкви ми и така нататък. Аз обаче разказвам историята винаги на нас. Ако ще да повярват, ако ще не. Историята стига до къде? До братския Холивуд. Хитрите хора от Холивуд, ама тя с пълната, аз не ви разказвам подобно си час и половина. И пълната история, Холивуд прави един филм и аз така разказвам. Той пилота ми разказва и после пак заминава някой. Беше се прибрал в махалата, той ми съсед и ми приятел. И сега кой го знае къде е по света. И стига, уния правят сценарии, всичко, но по-американски образец. Как той намира, като тръгва нагоре, една хубава дама, руса, прекрасна, вътре в селото, гонки, индианците ги гонят тук, таме, спасява ги, Дел Хосе идва, не знам, още един старец, някакви бабити млади, които искат да му отмъкнат, той плаща с диаманти за нея, не знам какви бе. Точно по материален американски образец, филма едно към едно, красив, широк, и той вика, ти знаеш, че аз съм гледал този филм. Един мой приятел, това беше 10 години след като ми беше разказана тази история, а сега вече това е, може би се мини 20. Аз още не бях се качил в планината и не бях посветен. Та сега казах ви една интересна история тук, а сега да свършиме 12 без 5. Затова чакахме да стане 12 часа да направим едно кратко ритуалче. Според мен ще ви кажа как ще протече. Може и да си, само че трябва да става да прави. А колата има. Така, значи всичко се подсигуря. Колата, причина, всичко има следните неща. В този върх има астрално изражение в Вселената, едно към едно. Оня, тук, всичко, цялата местност, значи има астрално, има и ментално. Значи всичко това е в три проекции. Най-висшата е божествената проекция, която е но това не значи, че като сме тук, значи, колкото е един по-висш дух, едновременно е на тия три места. Значи, ако ние материалност не само фактически всеки от нас е на тия три места, ама той не знае защо. Защото нито е правил, нито е светия, нито е съвършен. Нито е архангел, даже ангел не е станал. Еми като не е станал ангел, ще вижда само. Макар че горе тия си проекции му съществуват на всеки един от нас. Ма те не са развити и не са направени. Това са когато другите тела, дето ние ги изработим. Така. Значи природата се е подсигурила с това всичко, за да може да работи. Точно същия модел има. Ще ви кажа защо. Бях учил толкова години. Искам да съм Синко, ти си на Седемтериевски езера. Модел на Седемтериевски езера. Всички бяха подземни. Последното езеро беше само модел, който като го подаде там един, езерото беше 500 метра в диаметър и ще. Няма го. Подаде мястото. Нивата заедно с езерото на едни за 2000 лева, след една година водата.
ниското езеро. Иначе имаше точно подземен модел. Оня връх над Рилските езера се казва, знаете ли как му е? Дамга. Какво означава дамга? Штампа. А знаете ли под кой връх аз бях? Нишан. Какво е Нишан? Белек. И наоколо върховете. Планината как се казва? Ами Драгоец. Ами как? Ами Драгос, Хубос и така нататък. Синко пътувал съм там. На 555 метра ми беше стъклетна пещера Бонгалото. Планата, като дойдоха моите приятели, планата остава сега тук, където дишам от 1500 метра нагоре. Значи, колкото идва повече обяд, тя повече се дига. 12, 1, 2 часа става на 2000 метра и от 2000 метра нагоре. Долу на 100 метра, 200 метра, 300 метра, 500 метра, 800 метра, 1000 метра няма плана през деня. Тя е плана само навсякъде има 1 час преди изгрев слънце и 1 час след изгрев слънце. Иначе няма плана. Няма този светлосин хелий, който е, говоря химически, какво е плана. Така. Но при мене, 2 часа идват моите приятели, посветените. Тук има плана. Планата се вижда като с много малки, прозрачни топченца, които летят. И се вижда даже с просто око. Той вика, 2 часа след обед имаш тук плана. Аз имам тук 24 часа, аз си дишам. Точно за това са ме сложили на това място там. Горе-долу ви стана ясно. Иначе планата може да дишаш на 2000 метра, в вила, в Пирини, в Родопите може да дишаш целия, както и в момента. Само че тук сме долу 1500. Така. И затова бях там. Значи, цялата тази местност, целият релеф, го има в Южна Америка, има го в Азия, където е, в Южна Америка и на кое друго място. Има го някъде в Скандинавия. Значи, съоръженията 3 пъти са направени на земното кълбо, случайно да не стане. Ако тук стане гаф някакъв, там вече ще положат да работи. В крайна сметка за духа няма големо значение на разстоянието от няколко хиляди километра. Трите места не работят сега? Не, само това. Останалите не работят. Те са резерва. Само България работи. По принцип, ние дойдохме да доактивираме. Това космическо съоръжение от Олдето на няколко хиляди метра, то не работи, но не работеше, то работи се с 25%. От сега, в този момент започва да работи на 100%. Който дойде тук, ще бъде ударен в главата 75% повече. Значи до сега идва, работи 25%. Принципа, който е за Дойчеле, ще говоря какъв принцип му се внушава. Значи всеки един връх, всяко едно нещо, което има определен принцип на излъчване, определена добродетел. Значи един връх, както е връха в Босна, който е Слънцето, нали, ходихме там, той е на омиротворяването. Той е връх на мира. Разбирате ли, на светлината и на любовта. Той и останалите добродетели има. Но първото е номер 1. Защо? Защото там се водиха най-големите битки, войни, сражения, избиха се и като минават, те ти казват, това гробище има 15 000, онова гробище има 25 000. Прав ли съм? Който пътуваше, много добре знаеш. Показваха ни и гробища. Защо? Защото там имаше една такава вътрешна междуособна война, която продължи години. И много народ загина. Ами, значи, започна точно тая голямата пирамида, Слънчевата пирамида, където е в Босна, най-голямата, започва да излъчва принципа на миролюбие. Хайде да бъде. Думите нямат край. Ще ви кажа още нещо, макар че не ми дават много. Тази пирамидка отдолу, която видяхме срещу. На второто съоръжение. Да. Второто ли? В България има, те са пирамиди, пресечени пирамиди и виделейки е пълна и всички с космически съоръжения. Докато съжалявам, т.е. съчувствам на братята в Египет, които имат огромни хубави пирамиди, дето се виждат, нали, те са физически
под блокова отвора. И те си Те са искали. кухи и празни Те като си глава. искали. Няма нищо. Седейки там да се Празни са. да не се Космическите съоръжения от тях са изнесени преди 30 хиляди. Но трябва да се изде тук. Дай му, не. Детето те. Вземи. Аз съм на черници. Благодаря, много вкусно беше. Нека да има за другите. Наистина, иначе почвам да... Колата има. Папата, затова го сънуваш, защото ние сме семейството на светлината и той е подготвен. Това е последния, даже не последния папа си от. Той е първия папа от новото поколение. И това казват последния. този ли он е папата, е Папата, да, точно така е. Това е папа от новото поколение. Той трябва да промени света отвътре. Значи да промени съзнанието на католиците и на целия християнски свят. Но той трябва да послуша на нас. Нали ме разбра? С кой да се съобрази? Той няма друга нито духовна организация, нито религия, нито вяра, нито вероизповедание, с който ние сме единствените бани. Не, че аз съм тук, но аз знам, че е тук. Защото спазваме тази линия на светлината и на стадина. И ето, това е един наистина пророчески сън, който показва, че папата, докато не възприеме тия идеи, които са нашите идеи, нали? Те са вечните идеи, ама те са идеите на Бога, принципите. Да ги възприеме 100%, да разчупи колата. И той ти казал амин, той е в старото съзнание. Ти му викаш аум. Той се служи, значи лично той е приел нещата и сега се чуди по какъв начин да започне да прокарват и... Значи, понеже Бог работи, той работи в невидимия свят. И той работи чрез нас. Ние сме на земята. Ние сме сега изключително важните. Ние командваме нещата. Ето това. Значи, така че всичко си е наред и не бива да се омаловажава всеки един от нашия колектив. Е абсолютен аватар. Всеки един е абсолютен светия. И той разпространява и пъска нещата. Защото, значи всеки един сега като си отиде, звездният код на Вселената е той. Той расте в тази наречената звездна прогресия. Тя нито е аритметична, нито геометрична, нито алгебрична. Значи един човек тръгва. Да, зорите. Хайде. Не, че е така. Тогава го на 10 човека те почват да светят като него. В това е целта. Нали съм го казал? Истинският духовен учител от 10 ученика прави 100 светия. Обикновеният учител от 100 ученици прави 10 светия. Път и лек. Да. Ми ще останем и да обядваме на май. Май натам отиват неща. Те са готвили за 20-30 човека май. Трябваше да питаме. Ще има ли обяд? Да. Значи всичко си е на... Така, а на другия ден пък сънувам, на другата вечер сънувам, че си губя телефона, искам да се обадя на майка и да гледам някакъв матч. Да. Ще се ходим. Другата ли? Аз направо сериали трябва вече да... Сънувам просто. Даже с нощи дали пак с... Пак, както си тук и така разгледам. Если ще дойдеш с нас към бар. Това е организаторката от града, много предан човек, много свесен. Ние в четвъртък ходахме от тях спахме на... Има вила, той мъже е професор, но беше някъде по чужбина за 2 седмици отиде. Той отишъл на командировка. Симпозит той. Но са свестни хора много.
Така. И те си имат проблеми. Че да си довърша другия Да, сериал. да, слушам. И там говоря си по телефона на майка ми, да питам дали мога да отида в тях пак в Бургас. Да. Аз съм от Бургас, нали? Да. Да гледам мач някакъв, нали? Да. Звъня на майка ми, да пак леля ми, тази ми леля, нали? Да. Да. Нещо ми говори, или какво мънка, нещо не мога да разбера. Да. Към идвам пък, нали ще се оправя. Да. Влизам в входа в блока и го викам, да си чукам дали да хвана такси, но сега къде ще обикаля, май ще тръгна пеша, пък към се ще стигна. И в момента, когато тръгвам, стигам, тръгвам толкова близо, викам, аз пих таксите си мисля. Цяло ни тръгваме. Беше ви дано. Чао, чао. Много по-занимателно. Требало. Да. И влизам в входа, един 18 етажа отдолу живеят майка. Да. Влизам вътре, практика в вход, нали, нормално, Да. както си. И има два асансьора. Да. Един асансьор чакат някакви хора големи, аз по майка май ще се кача на малко асансьор. Да. Се кача. Отварям и там, нали, по мрак такова, вътре асансьора на грей, не от осветление, а цяла грей, само да се грей. Вътре една жена, със светлите стенява с сами, чакам светлите стенява, много смирно там. И аз нали влизам и тя, аз съм за 12-ти етаж. Викам, аз съм за 11-ти, тук се кача с тебе. И после ще сядам на 11-ти. Майка ми ще там живеят на 11-ти. Да. Направо едно такова чувство, много... Сега ще ти кажа. Виж какво значи апостолската скромност. Той е блок, това е земния свят. То е затворено. То е бетон, то е жилище, социалистическо да кажа. Значи това е земния свят. Сега, значи, това е материалният земния свят. Един блок, един затвор. Влизаш вътре, ти си в него. Обаче, предоставен е големия асансьор, но ти предпочиташ малкия асансьор. Това е апостолската скромност, това така да се каже е служенето. Значи, ти си родена такава, защото цяла та, нали? Оставаш големия, пиеш в малкия. И ако е едно обикновено съзнание, из големия, то няма и да помислиш. Ще големия, малкия, но... Да, даже ми къде влиза и тук, нали, Да, с влиза, хората да. мане. Ама ще вляза. Точно. И вътре където където не очакваш, нали, в малкото, в естествените, обикновените неща, там е духа, там е истина, тази светлина. Значи тази жена е еманация, значи символ на извисеното съзнание, което ни помага. Това е женския принцип. Ти си срещнала женския принцип в тяло, нали? И тази жена каза, тя е до най-висшата степен, т.е. 12-та, разбираш? И ти си е решила, значи ти си готова да стигнеш до там. После може да се върнеш, обаче казваш, значи си готова да служиш. И да служиш от първия до 12-ти етаж. Значи да служиш точно на този принцип и на женския принцип, това е новото. Новото небе, фактически новата земя е женския принцип, новото небе е мъжкия принцип, новия. Нали? Значи да служиш на новата земя. До края, както трябва, както се полага. И заради това та материализация на женския принцип, тя вода и всичко е светлина. Ти си избрала верния път и всичко е точно. Това идва само, знаеш къде да те укрепи вяра. Заради това и ти дава ти го на сън, да можеш да възприемеш най-леко така. Майче, прощавай, че съм с гръб към тебе. Я ми кажи на немски Монтаг, вторник беше Динстаг, сряда беше Мидвох, четвъртък беше Донерстаг, петък беше Фрайтаг, събота Замстаг, и беше, а неделя? Зонтаг. Верно, че беше Зон. Нали съм имал любима германка Юта Фонди. И сложил си часовник. Да, от днеска почва. Какво казва времето? Сега. Дъждовно или? Времето е великолепно, защото аз съм тук. Така, за да знаете, аз съм времето. Ето, хроно, 0-13. Какво е? Това са секундите. Да, това е за хронометър. Хронометър. Компас.
Я да видя дали верно работи, да отделиме. Но Стилян вчера, ако знаеш как се въртя, 263. Да, Стилян е браво. А да го калиброваш, не? Да се въртя, викам я. Така. Значи юго, запад, северо-запад, 260 градуса. Градус горе-долу за мен толкова не е важно. Продължаваме нататък. Височина 1258 метра. Няма начин да не дава поне 20 метра грешка. Няма начин. Но не е по-голяма. Няма да лети, така че ако летиш на 50 см, като се участваш, ще се пребиеш. Не на 1 метър, ама така. Барометър 872 хексопаскала дъждовно напълно. Аз това ще го разчитам. Добре. обаче 26 са влияе, градусите са влияе от твоята... Да, 26 градуса ми е на ръка. Ама я виж, той има троичния код на Вселената. Ето, виж, е тук. Трите черти... Опа, обърках. Е, тук са трите черти от страни на двете. Да, наистина. Да. Видя ли го? Това е планен за мен. Не се шегувам. И на моите кола имаше ето ги троичния код на Вселената. Сега спокойно мога, но аз не искам да излъжа. Обаче това е по Божие повеление, това е пламен по поръчка. За мен ли това часовник? За мен. Ти не си го забелязал. Така не бях забелязал на... Попълвам си от мототехника от София, се положат. Светло Син 968А. Не от тия най-старите, а по-хубавите. И го изкарвам. И спирам на една бензиностанция, ама не знам къде е капачката, не знам. Бензинчията знаем, аз за първ път се качвам на такава кола, вече не съм карал професионален шофьор, но тогава никога не имаше кола. Москвичи, запорожци, Варбург и Табачи. И Волга. Ма Волга не е. Големите ги кажа. И сега. И идва при мене и вика бензинчета. Какво се мотаеш, бе? Отваря капак назад. Викам, не знам как се оттам. Вика, погледни бе до тебе. Както е шофьора, тук има един, то като бутон такъв метален, и го натиснеш и щак отзад. Тръгвам си. Довиждане. Да може и по-лесно. Така. И той почва да пълни, викам до дупка го напълни, сега го вземам от мототехника, да е чисто нов. И аз тръгвам оттам и гледам с нощия, ама както е гърмилото и той с две по средата, нали? Клаксон е по средата на руските автомобили, не. Две държат кръга. И на едното написано нещо на латиница, обаче викам, бе, тия иллюстрации нямаха ли щампане, те като че ли са го излезвали с джобна нощче. А то точно с това. И аз като отивам у нас, викам сега да го разчете и кратко. Г, О, Д, Д, не с двете, тъй като новия съвременен немски правопис, а с стария немски правопис как се пише? Бог. Как е Бог? Год. Ама с двете. Да, ама това не беше с двете, а и с Д и Т. Г, О, Д и Т, това е стария немски правопис. Пак е Бог. Мит унс. И увелича. Год мит унс. Няма да те прекъсвам. Тая кола е правене и оня, който е изгорял, още са били останали немски пленници в Русия, оженили са се за рускини и почва да работят в заводите. Тая кола беше направена великолепно. Защото след това съм си вземал москвич, пак взема го от руския колеком с рубли, като бях помни, ама от България. И един каза, автомобил Георги, почва всеко винче, всека гайка. Само 3,6 и 3,9 болта от, поне съм завъртал 900 болта, от тия 900 болта само 9 болта бяха затегнати. Всичко друго е хвала Богу. Панеделник се работа, ще се разглоби. Колата, разбираш, и те за това руските коли, като ги вземат, защото си ги стягаме, българите си да. Ма по двигател навсекъде. Значи главата беше затегната на двигател, много хубав двигател има този мост, който е
12-ка и отдолу купето с 12 болта, от които от тия 12 болта пак какви бяха хлабени. Само 9 бяха да не се разпадне цялото. Сладури. Но ето, тази кола беше белязана. А Готни Тунс е било на елитната немска дивизия СС. Знаеш, че е бил дивизия. Тя се е казвала ТОТ. Ау, много е хубаво. Те не знаят какво е ТОТ. ТОТ не се шегувам, ТОТ е хубаво. Смърт, ТОТ е като хол. ТОТ е всичко. ТОТ е божество. Как? Египет са се кланили на ТОТ, само биели се бъде всичко е ТОТ. Аз да не почитам танга. Оттам идва и английската дума тотал. Тотал е всичко, нали? Както танга, танто е всичко на български. Танга. Всичко, което е за Господа, чрез работа, чрез усилие. Танга означава всичко, който работи за Бога, Господа, е работа чрез усилие, чрез полагане. Всичко това е танга. И това е дадено на българите да полагат усилия да си скъсват значи положението на гърба от дядо. Няма. Той, който си мисли, че така без труд ще мине, той чисти просто и се съмнеш. Разбра ли сега, хазайка? Да. И ти искаш така, не мога да лежиш на око. Искаш да бъдеш голем командир, най-много ще работи. Значи, командира става пръв и ляга последен. Защото когато тъма съм си вземал москвича и съм в град Сливница, близо до границата и до Драгоман, даскал по физкултура в една гимназия. И от едно съседно село в Сливница гледам, един дядка се размотава и ми маха на автостоп. Аз спирам колата, москвича съм само отивам, това село е на 10 км. Не знам защо имах работа там, имам братовчери. И той се качва, тръгва. Това ме поглежда така. Браво, бе, минаха тук 10 човека с скъпи колини, един не ми спря. Там да остри богаташи, аз не спря. Аз викам, истинските богаташи ги обичам. Знаеш ли, викам, че тя ми беше чорбаджия в Костино, а това е село се казва Алдомилци. И викам, истинският чорбаджия става пръв преди другите хора. Не дека съвременните богаташи да лежи. Става викам пръв и ляга последен. И най-много се труди за селското. Много благодаря. И той вика, леле, синко, аз ръката ми е на скорост, така, излува така. Той ми взима ръката, става 80 години и ми целува ръка. И аз викам, бе, дядо, аз на тебе така се учили на хора, аз на дядо се години и баба си целувах ръка, нали? Ама, що ми се учи? Синко, ти ми напълни душата. Аз съм бив чорбаджия, най-големият чорбаджия от това село. Като дойдеха комунистите, ми вземаха всичко. Имах, викам, мелница, имах това, онова. И точно така. А ми изкараха като кулак, народен враг и ме направиха на нищо. А без вас съм генерал без армия. Армията прави нещата, а генерал само е насоки. Благодаря. Довиждане ми. Чао, чао. Така. И един най-обикновен човек. Аз искам да се много благодаря. Човек, истинския пост. Няма ли си може да се? Ти си ангел на земята, разбери, ама така ще слушаш да видиш сам. И благодаря. Така. Няма дядо. Не, напротив, ние не намаляваме, ние се увеличаваме, ти знаеш. Всички остават тук. Виж сега какво. Значи човек, като остане, къде му е сърцето, там и тялото е останало, че на другия край на Вселената или на другия край на планетата Земя няма абсолютно никакво значение.
Значи аз съм се разделял с приятели, които са ми близки до сърцето. Една, 2, 3, 4 години не се виждам. Отивам, все едно сме се разделяли при 4 минути. Същото отношение го има. Това е истински приятелства. Не такива, където трябва да ги поддържаш с постоянно обаждане. Чербаджията, какво Черведжията, какво става? Да. става И интересно? черведжията ми се радва и каза, че развенчали го на по време и сега почали да му връщат имотите. Това става въпрос в края на социализма, че дете не знае. И той вика, синко, да вземе сами върнаха 200 декара от тук, 100 декара гори, не знам. Вика, ликвидационния съвет за мелниците ми дава, нали, камъните, поне тя не остава, тя ми е бутната, не знам какво леки обещетения. Вика, взема да ти препише тук 10, 20, 50 декара ще ти дам. Ама вика, те моите поне заслужават. Аз викам, дело. Аз това село го познавам, другото име на Алдомировци е Ножарев. Те по време на социализма убиха двама партийни секретари и ги хвалиха леката. По мост на един мост ги тепа. Полицията не можа да ги пази. И викам така. Твоите наследници ще ми видят сметката веднага. По-добре съм ги признат, не ми кажеш земята. Той вика, знаеш, че до някъде си прав. Защото тия младите, вика, вика, не заслужават. Ни са трудолюбиви, мързеливи, ученолюбиви. Викам, много са си добри. Разбери, че сигурно такива трябва да бъдат. Те, понеже сигурно не искат да ти гледат сега, нали, имоти това, един фанал насам. Успокои казва. Така свърши тази история. А взел ли е за Той си ги ама не бе, аз имам там земи. Леле, батучет, за собствените ми батучет, ще да ме свикват. Баба ми е оттам. По майчина линия баба ми е оттам. И аз имам, и аз като отивам. Не гледа сега на кръв, дали ще искам нещо. Полага ми се. Те са 4 и ние са сестра ми 6 наследници. И това ми дядо ми е заможен, имаме много. В същото село. Обаче. Но, понеже дядо ми той е бил като Андрешко и като бай Ганю. Половината, и ако имал 200 декари земя, той 100 е скрил, за да плаща по-малки данъци на държава. И сега 100 му признават, ама 100 не му. И аз викам на шефа на шефа на ликвидационния съвет, аз съм учител в Сливница и сутрин го карам до Сливница го карам с колата, той седи в новия квартал на Божуди, и ме чака. Отичам, не знае какво направи. Чаква сутрин, отива на там. По-време се заговарваме и викаме, знаеш ли, аз вика сега съм шеф на ликвидационния съвет на цялата община там. И вика, и аз викам, ти знаеш, че баба ми от Алдомировци, там имаме много имоти. Той какъв имот бе на кои, каза му прякора там на... Те на прякори са там. И викам... И той вика, какво имате? Викам, 100 декара признават, 100 не признават. Обаче викам, искам да ти кажа с тебе една далавера, ама аз само го изпитвам аз. Защо? И тогава си бях на този къл, така духовни. Но не чак на и му викам, слушай, тия 100 декара, ако можеш да ги узакониш, половината се за тебе, половината за мене. Абе, станах пишман. Направо станах пишман. И той, надигане, пак го кара. И той ще ти каже, Георги, ти знаеш, само ще дойдеш да подпишеш една декларация. Аз, свидетели, всичко ме те. Правя и 100 декара ги взимаме. И само вика, проточете и да отида да им пога. Ама, вика ми, те ще искат дел. Не бе. Викам, тия ония 100 декара им ги оставяме на тях. Викам, да. Но не отидох. Да. Само довиждане, беше много приятно. Трябва да се радваме и на изпитания. Довиждане, благодарим. Нищо. По-добре 2 целувки, отколкото 2 шамара. Да, така, такива истории. Не ги исках нищо не му казах, не ходих да подписвам. Оня ден се прибираме. Минавам през едни селца. А те баби такива не изкарали розови домати и там такова. Да. И аз карам, гледам, вика,
сприма да си купя домати. Към добре. Аз се гледам дупки такова, да ги избягвам и вече тя вика и пак не спрях. И аз спрях, обаче по-на викам, айде слизай, да малко назад и спрях пред там една друга къща. Тя искаше от една друга баба. Обаче взе от тези домати. Обаче се излезе на момче, беше ми неудобно, нали? Викам, айде, дай тия двата. Не му бяха хубави, нали? Ама викам, айде, дай тия двата домата. Викам, айде, и тръгвам към бабата, която иска от нея да вземе. Тя още от едно разстояние вика, не ти се сърдя, вика, че купил там, не ти се сърдя. И аз, не викам, аз, нали, от тук ще взема. Не ти се сърдя, да не вземеш, не вика, не ти се сърдя. Обаче, взех се, нали, от нейните домати, не са бяха хубави. Просто тази жена се е много. Ти сега си виж каквато си е свесен, човек си е свесен. Виж, аз точно така минавам през Гинци. Гинци е дълго колкото Габрово. 18 км. 12 км най-дългото село в България. Гинци. И през 100 метра изкарали столчета на стола. Какво продават? Овче, кисело мляко, мед. Добре. И аз гледам бяло риба. Спирам на едно място и викам на това до мене, виж какво, не съм мял години овче кисело мляко, искате ли да вземете един това? Моля, вика, вземе един, не вземе това. Слизам аз. Колко? 4 лева. Взимаме буркана, той студен, стегне. А той представя вътре, вика, това отвътре е сложено само за модел. Прибираме се с Соня, отваряме, разделяме си на половината. Няма нищо общо с общото кисело мляко. Най-просто мляко, което сигурно или от крава, ако беше от коза идеално, и 80% сухо мляко, сухо вещество и вече те на палавера нищо с тези работи. Леле, какво менте. Същото е в нашото хубаво село Виноградец. Всичко, което се продава по главната улица, е абсолютно менте от местния винпром, в който грозде не влизат само цистерни с спирт и излизат всички видове питета, включително и смокинова ракия, която капитана Асен Асенов Хермес мисля, че ме я носи или от Сарево, или от Ахтопол, или от Созопол, или от Бургас. И аз викам, вие народ, оста, пълно ме те, викам, бе, какво е тази смокинова? И той викам, аз си купих от нашото село в Виноградец. Боже, откъде купи? От пазара при бабички. Те казаха прекрасна смокинова. Викам, виж какво, няма вкус, няма аромат, няма мирис, който да не е направен химически на земното кълбо. Включително и тия 30 тона мед, който почва от само себе си да се захаросва и едва. Побутваме го на французите, французите нямат технология, дават го на германците. Германците откриват чайменте и пащат българите си направили 30 тона прекрасен мед. Абсолютно мед. Дори аз, че толкова мед е минал през мене, може би ще съм да се объркам, ако съм се мал от него. Представете ли си колко? Значи за това, крилатият девиз на Коско от Пловдив, който казва, нали има билце, българското менте е най-доброто менте в света. Това е истина. Разбва ли сега? Ако е менте да е най-доброто менте, отиваме с Коцко, купуваме си по един фалафел такъв убит, постен. И вътре с мароли, нещо такова, вече момент, вечерни ясно. На масата, какво е? Еми има соя, там как беше, соев сос, продукт. Взимам, да си, не си кън, как беше? Абе, вика, се къл. Това шишенце струва лев и 60. 100 грама. Ами как ще е чисто соев продукт, това трябва да струва 16 лева. Ако е лев и 60, значи абсолютно менте. Обгорела захар, аромати, много сол. Знаете колко е солен? Лев и 60 вика. Ако е. Но така е.
И фактически това продължава да ни учи на какво? На въздържание. Значи колкото повече колкото повече отрови, колкото повече неща в един супермаркет, които не стават ни за храна, ни за ядене, толкова е по-прекрасно, по-чудесно, по-велико. Никой не е тия прял пистолет да се почне да вика, Яна Динке, влизай тук, ще ядеш това кисело мляко, има само 7 метра. А ти викаш, аз искам 7. Ми така вика, бе, дай да изпия 10 тета. Естествено ще ги изпие. Ма на него нищо не му личи, защото може, той е аватар и може да ги преработи. 10 тета. Вика, аз нещо вика под 10 тета не консумирам. Защото искам да е силно тълно, за да той тренира, нали, да го преработи. Докато хората търсят нещо без и те така не си усилват имунната си. Вижте, аз съм въздушно зобия, за да не лита, трябва да се зазнава малко. Да, се казва. Колко трябва да има? Добре. Компанията, за това, че бяхте с нас. Благодарим ти, Сели. С всички останали, да. Сели, благодарим. Всички, като познати и непознати. Защото без вас какво ще се случи? Той Добре, един добре. човек не прави, нали? Генерал без армия, както Всичко. казваме. Без хора не става. Благодарна съм. Ние пак ще дойдем. Трябва да дойдете тя там. Тук. Що ме много удобни бяха да бъдат. Маските ли коли? Какво? Риба стои било в Мяу, гали се. И където имаш наистина недостиг на жизнена енергия, той ляга там. Защо? Защото той е трансформатор, който приеме енергиите от земята и отгоре, през него тече. Това е един жив, такава джаджа. Това е кот. Само че е изкуство. А онова е естествено. И коталака през него. Тук на майка лягаше на рамото. Оня ден нашия котолек се кача и ми лега на това рамо и аз усещам, че едната ми плекса е изтинала. Отвивал съм се, някъде ясно. Така. Как знае? Гледа, скини раме, най-напред легна тук и ме гледа. Викам, какво да ме гледаш, Белопойче? Той си казва Белиндо Белопойче, но не знае. И викам, Белиндо, какво да ме гледаш, действай. Е такъв котак на 2 месеца. И той, така, и се изкачи. Викам, усети, разбраме, благодаря ти, виж какъв лечител си, доктор си, ще ти викам доктор Белопойчев. Нали? Казвам му на фамилия на нашия котак, нали? Иначе всички казват на малкото им. Ето, разбрали сега, Баяни, защо казвам към Люси, да се отбръщаш поне с Людмила. Нали, цялото име да не говоря, че фамилното, ако казваш, още е по-добре. А и госпожица, ако сложиш отпред, е още по-добре. Я ние да се на други маси. Ми да са. Къде? Където има прибор? Да, добре, благодаря. Ето какво е посланието от тебе. Да се стремиш винаги да бъдеш в светлината и то в най-ярката светлина и да не се притесняваш от това. Да не те притеснява. Да. Господ го заради с осветителната бяла светлина. Благодаря. Носи го с вяра, надежда и любов. Аз знам, ти е любов. Така. Ами ако искате да се преместим на масата. За емоциите, нещо. Сега, както каза за котите, Може. Имаш ли на разположение 48 часа да ти говоря? Да. С по 1 час почивка на 6 часа. Ти му уби. Аз не се шегувам. За чувствата и за емоциите. Ти ме вкараш в един океан. Това е безкрай. Чувствата и емоциите са най-чудесното нещо на Земята, защото това са инструментите, това са нещата, които ги използват. И те са великолепни.
Не тук мислите, а чувствата. Чувствата е намерението, което се превръща в емоциите и инструмент. Но най-напред трябва да бъде чувство, след това се превръща в емоция, а емоцията прави в тялото. Значи воля. Вече волята влиза в действие и го прави така. Но едното нещо е, че за нас такива емоционални диваци трябва да бъдем поне до 10. Ами, преди да правиш някакви така по-основни действия и дела, тук нямаше какво да бъде до 10, колата ще се обърне. На Стоянчо ние излезнахме и свършихме работа, нали? Няма броене. Такива ситуации не се бъде. Виждаш, дави се едно животинче, фащаш и го изкарваш. Като една яма минавам и гледам, една къвтица е такава голяма, тя като по-голяма от мишка. Дави се живот, а ямата дълбока. Разбираш ли? Обаче аз моментално вземах една пръчка разколена. Ако слеза, аз няма да мога да излезе. Без това не мога да излезе. Не, че не мога да скоча в 2 метра и половина я. А долу няма кой да мине това в планата. Я мине след това седмица, аз нещо няма да изкарам. Так, значи животното беше толкова умно, стъпи, а то е клонесто такова разклонение, стъпи на клонестото разклонение и леко го измъкнах на голи и го изтъпи. Вътре имаше една педа вода и то вече плува отгоре, обаче изнемощава, когато през нощта е паднал. А то как е? Къвтицата върви отстрани. Тая е яма и стига посядва на нея и както дълба и пада да бъде. Така. Значи, в такива ситуации само не се мисли много, защото мислите от сърцето са много по-бързи. И веднага ти дава импулс да спасиш, нали? Обаче някой път мисълта от сърцето, когато се превърне в емоция, ни кара да вършим дивоти и шпилоти. Значи, хубаво е да си следваме сърцето, следвай сърцето, но да следваме разума. Значи, когато се моли истинският духовен човек, казва: Господи, научи ме на ум и разум. Ума е човешки ум, а разума е ангелски. Значи, ангелски е по-висши. Не говоря за най-висшата разумност божествената, защото няма смисъл да се молим. Ние най-напред трябва да се научим на земния, след това на ангелския, а чак тогава. Се научим и към ангелския, тогава се молим за божествената. За да стигнем според така. И заради това не трябва винаги да се подчиняваме на, така да се, емоцията трябва да бъде овладяна. Чувството не трябва да бъде овладяно. Дай му силата, бе. Обичаш този човек, обичаш си. Излъчи му любов. Това види, да, ти го обичаш. Мразиш го, мрази го, бе. Той, ясно, че мразиш, ще се върнат и тебе. Ти си източника, няма начин. И така ще те опердашат, че после ще си помислиш дали аджеба така да излъчваш. Но, не, защото емоцията те кара на действието. Младиш този човек, комшията, аз казах. Отиваш и всяка сутрин му виташ кофата, викаш кучетата, разпилейка, тя се пиле, го гледам с удоволствие, за да отиви и мете бокуците и вкарва пак обратно кофата. И аз доволен. Като всеки един нискочастотен българин, казвам за себе си. Това не съм го правил ден, а те го правяха на мене редовно. То номер беше. Като комшията изсипваше неговия бокук, моята кома беше много по-интелигентна. Нашето кома се поли, бе, минава колата. Нашата се препълва това на неговото куфо. Една сутрин го изхваща и го поканих на кафе и след това как почва да кара и двете кофи, сложи ги на една количка, контейнер е далече, а колата не минава. И отива и сипа ги и двете, и нашата, и неговата, и така. Представяш ли си вече колко съм го облагородил? С какво? Ами с любов, с добро чувство към него, а не за това. Защото ако беше това ми направи преди 20 години като бе, както и сипа, се излитам от нашата порта, загушка, почвам да мета улицата с него и става така, което е чудесно нещо. Да. Той ме стиска, той ме удря, мене ме боли, аз го удрям и ми е приятно като го ударям. Нали? И като ме заболи, тази болка е приятна, защото силотоката е така. Ти искаш да удариш, задато като си ударен също е чудесно. После ходиш малко замано, главата ще си. Обаче при аз.
чудесно. Вот и не си бият до кръчмата. И двамата след това се пригръщат и си тръгват към къщи, напълно доволни. Защото те, нали, като си пиян, това е подопойка и като се биеш, не те боли. Един път един татъл го нося, то му се губи часове на него. Аз се нагъв от тях. Оля, пияна, аз на нищо, аз тогава не пих нищо. Звъна на вратата и жена му отпитва. И вика, те го качиме на втори. И поставя тялата на страна, аз отпитва. И тя само. Паз! Летичи! Шута! И накрая, викам да го вкараме в стата, не, тя го пуска в коридора и това. Паз! Как ми си иска ти някой за... Викам, чакай, що го... Тя вика, пусни го. И аз мисля, че тя ще го подкрепи, за да влезе в стата. А и тя го поставя и аз. И той като дърва. На другия ден след това, идва у нас и пак отива към кръчма. Георги, ти ли що ще ме заведе? Викам, да, до швейцарска. Ами, къде съм падал, бе? Некъде по стълбите, тук ме боли това, значи жена му голи там. А тя си го бие редовно. Като е пиян, го бие. И наистина. И той обаче не помни на година. И викам, и точно къде го е ритала там, абе долу по краката, вика тук по мускулите, некъде, бе, как ще се ударя? Нали, той и не си може на коляно се удари. Ма вика, как то така отзад съм се ударил, а тя отзад го вика. Аз викам, не дел ли? Не, това буклук, не знам какво е така, като се казва сърдена жена, това е нормално. И така. Това е емоция, разбра ли сега? Емоция в действие. Да, ако е разсърден, ако се каже на тъга, когато някой изпитва тъга, и аз се изпитвам същата тъга, която другия човек изпитва. Това вече си отворена за чуждата радост и чуждото страдание. И значи за това е един от небесните постулати. Това е състраданието. Значи, да се съчувстваме на човека и да се радваме с неговата радост. А на българина името на съчувствие и на сърадост, да чувствам с чувствата. Това е съчувствие. Нали? Не само е болезното чувство, нали, състраданието, но и да се радваш. А се нарича завист. Да те срепне, как вика българите. Но това е завист. А това е негативното тъгата, човек може ли Ами тя е преработила, виж какво. Това е състраданието, за да му вземеш половината това. И да му казваш, моите съболезнования. Нали? Но не можеш да кажеш, съжалявам, защото моментално огорчаваш Всевишния. Казваш, съболезнования, съчувствам ти, но никога не казваш, жалко е, това виж като дел ти нямаше и 90 години и се помина. Той е отишъл на 89 години и жалко. Свестен човек. И жалко нямаш право. Съжалявам, нямаш право. Който духовен човек. Иначе, да го пеш отвънка, може да го пеш. Мете улицата и вика, я гледайте. Вика, набора не можа да изкари 95. Набора. Те бяха стаците там в планината, къде живеех. Те ще отидеха се от 90 нагоре, ама жените му останаха. Доли. Така. Затова, когато говори за вдовиците и вдовците, вдовиците са много, вдовците са много. Но, това е, значи, състрадаваш на човека, съчувстваш му и му взимаш половината това от него и той без да изкусеше, че нещо му не. Той затова иска нещо да каже, една приятелска дума, слово да каже. Нали? Или пък мълчиш, обаче, как се казва, съпричастно мълчание. Той усеща, че съпричастното мълчание изтегля неговото страдание и какво да благодаря. Ти не си пряк участник и въпреки участник. Това е на аватара. Това е значение на това. Разбай сега, говорим си за твоя пророчески сън. И ти ще отваряш рана, разбира се. Обаче ти можеш, през тебе може да мине и да изтече тоя човешки негатив. А когато се радваш с неговата радост, ти му увеличаваш радостта. Разбираш ли? Значи това е точно. Той има радва се, обаче като иди се зарадваш искрено и от сърце, неговата радост се увеличава два пъти. Той тогава вече става неземно и щастлив. Стига ли толкова? Беше неприятно, като оня, дето беше на семейните констелации. Аз тук казах го на битаката, се смях от сърце.